О, да, ето я самата тя. Онази с косата. Смъртта. Нека да убием първо трола, защото ми се струва опасен. Здравейте, приятели! Здравейте и добре дошли отново в света на магията, заедно с мен Скавенджер. Играта е Hogwarts Legacy, а ние се намираме в стаята на картата, или The Map Chamber, където ще говорим с третия портрет, ето с тази госпожа, ето там, Ниам Фитсджералд, една от бившите директорки на Hogwarts, една от създателите на този Трайл, пазители, или както там се наричаха. Струва ми се, че е добър вариант наистина да продължим малко с главната история. Както гледам, Stop Run Rock и Rookwood, Find Location on the Third Keeper Trail. Ще търсим локацията на третия трайл, което означава, че в този епизод може и да видите как ще се справим с третия трайл. Изглежда, че има още две предпоставки, които трябва да изпълним. Мен ще ми е много интересно да видя какво ще се случи, затова се затичвам към госпожата, да говорим с нея и да видим какво ще стане. Да, добре дошла. Добре дошъл. Hello, Professor. I have news. The goblins are looking for something. Another repository. They've built drills to help with their search. Most troubling. Are these repositories like the broken container I found at Rookwood Castle? They are. I fear we have no time to lose. Have a look at the map. О, погледни картата. Я да The видим next къде. trial is fairly nearby. It's Hogwarts. As you know, I was headmistress in my time. My portrait hangs in the headmaster's office. In fact, I witnessed Professor Black learn of your arrival. And I'll confess that I wondered about you. Wait, is the next trial in the headmaster's office? It is. I had hoped that when the time came, the occupant of that office would be of help to us. Unfortunately, this headmaster seems wildly unconcerned with anything but himself. You'll need to access the office while he's away. I understand. Very well. I'll find some way to get in. Good. I shall meet you in my portrait there. Until then. Окей. Добре. Изглежда, че ще трябва да влезем в офиса на директора. Защото следващия трайл е точно тук, в самия замък в Хогвартс, в кабинета на професор Блек, директора. Я да видим какво ще каже квест линията. Figure out a way to get into the Hogsmeade office, to the headmaster's office. The Polyjuice Spot. О да, страхотно. Speak with Professor Fick in his office. Така, отивам към него, ще направим многоликова отвара, приятели. Това ще е страхотно. Ще променим видът си. Предполагам, че ще бъдем като някой доста познат. Като професор Блек, може би. Ще станем директор за един ден. Това ще е супер. Добре, аз отивам при професор Фик. Perhaps Professor Fig will know what to do. Разбира се, че професор Фик ще знаем. Ще се видим след малко в офиса пък на професор Фик, приятели. И ето ни стаята по защита срещу черните изкуства. И професор Фик. Отиваме към неговия офис. Уау, как леко заби тук. За да говорим с него. Естествено. Демигай след това. Fine now, Demiguys. Хоп, още един Демигайс. Ще трябва да ги предадем на пазителя на ключовете тези статуйки, за да отключим Алохомора 2. Но за сега ще изчакам професора, за да му кажем какъв е следващия ни план. Добро утро, професоре. Professor Fig, the keepers have shown me where the next trial is. Has something changed? Lodgok and I have learned that the goblins are searching for another repository, like the one we saw at Rookwood Castle, and I discovered that they're building massive drills to help in their search. Professor Fitzgerald seemed very concerned. I see.
Ranrock clearly knows even more than we suspected. And, sir, there's something else. Lord Gok knew Miriam. He knew Miriam? They encountered each other at Rookwood Castle. She was doing research. That's where she found the container with the portkey. He liked her so much that he let her leave with it, despite orders from Ranrock. I don't know what to say. She could win over almost anyone. I want to hear more of this. And, in fact, I'd like to speak with Lodgok directly. But we've no time now. Where is the next trial? Believe it or not, it's in the headmaster's office. Incredible. Very well. You'll need the password to get past the stone gargoyle. The headmaster's house elf will know it. I don't know the headmaster's house elf. Will he even speak to me? I imagine he's loyal to the headmaster. He is. So you'll need a disguise. I have just the thing. A polyjuice potion. You'll look and sound like Professor Black. Wait, doesn't Polyjuice Potion require a bit of the person you want to change into? And take ages to brew? It does. So how do you already have Polyjuice Potion to change into Professor Black? One never knows when such a thing may come in handy. Let's just say I felt the need to be prepared for anything after my fruitless trip to the ministry on his behalf. Now, time is of the essence. Drink up and I shall explain more. Окей. О, да. Малко боли в началото, но... Дори ми сменя дрехите, предполагам. О, ето ни. How do you feel? Incredible. I won't forget that taste anytime soon. How do I sound? Convincing. I've taken the liberty of transfiguring your robes. As we discussed, you'll need the password from Scrope, who could be anywhere in the castle. You might look for Professor Kagawa. She's taken to badgering the poor elf about Quidditch in the hopes that he can convince Black to change his mind. Thus far, unsuccessfully. I see. But what if Professor Black sees me? Leave him to me. I shall tell him where to meet a liaison from the ministry in Hogsmeade. That should give you plenty of time. Thank you, Professor. I suppose we'll meet again in the map chamber. It's rather strange to hear gratitude coming from Professor Black. I'll see you there. Now to find the headmaster's house elf. Леле, наистина сме директора. Изпихме многоликовата, отваря се, преобразихме в професор Блек. Така, обаче трябва да намерим нашия домашен елф. Изглежда, че на 140 метра. Така че ще се позатичим из коридорите, като професор Блек. Окей, за да намерим неговия домашен елф и да вземем паролата за офиса. Professor, a moment of your time, please. Oh, Professor, I was hoping to catch you. Places to be, Professor Sharp. Places to be. Of course, sir. Only, you'd asked me about a particular potion, and well, I did? I did, yes. Well, spit it out, Sharp. I don't have all day. Probably best not to discuss it here, sir. I will decide what's the best. Oh, really? Не, ние ще кажем, ние се държим грубо и отвратително като директора, така че... I assure you, Sharp, you may speak freely. Very well. I've brewed the cure for boils you wanted. I can drop it by your office when it's convenient. Oh, Of course, Ужас. yes. No need for all the cloak and dagger. Simply have a student deliver it. A student. Very well, sir, if you insist. I do. And thank you, Sharp. I just hope you've brewed enough for all my boils. ужас. Now, Отваря... to determine which student gets this rather unenviable task. Ужас, отваря тири. Окей. Нямам време да се губя, така I че... haven't time for any of you at the moment. None. None at all. Move aside. Ще побързаме да намерим нашия хаус елф. Все пак, знаете, от многоликовата отвара има и време. Така че трябва да действаме по-бързо. И че професор... Как му беше името? Окей. Добре, някъде наблизо сме. Stand proud, purebloods. The future is yours. Professor Black, how are you, sir? Has anyone Добре. seen my ivory-handled hand mirror? Of course you haven't. Professor,
A word? О, по дяволите. Professor Black? Again, it is not too late to reconsider your decision regarding Quidditch. Дали може да върне Quidditch сега? We could still have trials and a somewhat shortened season. It will be better than none at all. But the injury, Madam Kogawa. Professor, more than one student has taken a bludger to the head on our pitch. I dare say it knocked some sense into them. And they are fine now. The fact that it happened to be a pureblood, well, that's no reason to... What nonsense! That you would trivialize the health of a student over a silly game. A silly game? Ужас. You are quite impossible sometimes. Sir, I've a good mind to write to the Department of Magical Games and Sports at the Ministry about you. Please do. Good idea. I can even provide the parchment should you need it. Now, where is my elf? Parchment? Very well, I will, and with pleasure. And I spotted Scope in the Great Hall. Seems to be avoiding me. I wonder why. Good day, Madam Kagawa. Тя иска да върне Quidditch, ние не. Дори казахме, че... Виждате... I wonder almost daily why I accepted this appointment from the ministry. Наистина се държим като професор... Не, пишях да кажа, простете. Професор Шарп. Няма нужда сега да говорим. Хайде, ученици, поместете се. Директора минава. Обичате. Път, моля. Къде е моят домашен елф? Хайде по-бързо с тези врати. You call that a shine on those boots? Do better! Professor, О, не. I need to speak to you. Не и заместник директора. Professor Black. Professor Weasley, how delightful to see you. Sir? Since I have you here, I wonder if I might, speak with you about Professor Fig. Oh, very well. I've decided to give him a bit more, leeway with his time. Leeway, Professor? Are you sure that's wise? I confess I do worry for his students. He's rarely here as it is. Я да видим. He's handling secret ministry matters and I don't miss him. Какви? И на мен не ми липсва. Нека да кажем едно от двете. Ето това. I realize that, and I'd like to keep it that way. I see. But, sir, if I may, I am wary of how much time the new fifth year seems to be spending away from the castle, supposedly on Professor Fig's behalf. I've heard unsettling rumours of their escapades. Everything from sneaking into the Forbidden Forest to confronting Ranrock's loyalists and Rookwood's loyalists. Вярно е, но... Goodness, you cannot believe everything you hear, Professor. No, you cannot. I mean, I shall keep an eye on Fig. You simply keep doing the wonderful job that you're doing. Simply wonderful. Thank you. But I'm happy to look into... Good. That'll be all, Weasley. I mean, Professor Weasley. Good day. О, боже, всички ще ни спрат по пътя, нали? job. Leeway for Professor Fig. I shall never understand that man. Никой няма да го разбере, разбира се. That ought to give Professor Fig some breathing room. Охо, къде е моя елф? Я да видим какво може да направим тук като елф. Attention, students! Още I говоря. hereby decree that the Great Hall be forthwith decorated in the elegant banners of Ravenclaw. I shall be taking no questions at this time. Or ever. Охо, и декорирахме голямата зала с нашите банери на Ravenclaw. О, супер! Не знаех, че мога да направя това. Ravenclaw поне се кефят. Така, ето го и моя домашен елф. Scrope! Greetings, Master. Remind me of the password to my office. Oh, but Master made Scrope swear never to tell anyone, even Master himself. You dare question me? I've changed my mind. Нека да попитаме това. Нека да кажем това първото. How dare you question me? I've a mind to give you a matching set of ears. Yes, sir. Of course, sir. Scrope begs forgiveness. It is the Black family motto, Master. Right. Of course.
Master does remember it. Не помним мотото си, я да видим. It's to do with strength, it's to do with my family's reign, it's to do with purity of blood. Мисля, че това. It's pure bloods forever, isn't it? Close, Master. Scrope thinks Master is indeed testing Scrope. It is always pure. Obviously. Очевидно. Of course, as Master knows, in French. На френски. Yes, of course. I order you to pronounce it for me. But Master knows that Scrope's French is most pitiful. Very well. Toujours pur. Ha! Toujours Thank you. pur. Never Я да speak видим. of this conversation with me or anyone else. Of course, sir. Scrope shall try his best to keep out of Master's way. О, боже. Хоп. И той изчезна. Ние бяхме директор за ден. Polyjuice potion's wearing off. I best get out of sight. О, подявалите. Трябва да побързам. Къде е моя кабинет? Надявам се да е наблизо. На 20 метра. Хайде по-бързо. Ще се преобразим. Made it just in time. It's wearing off. Fig was right. I can't believe it worked. И аз не мога да Now повярвам, to че се speak the получи. password to the gargoyle. Така, трябва да кажем паролата на гаргойла и да отворим кабинета на професора, на директора. Супер! Почти сме 26 левел. Къде беше този гаргойл? Къде беше входа на кабинета на директора? Може би ако проследя квестите. Беше не, какво? Сами трябва да го намерим, така не? Окей. Но къде е? На 95 метра, супер. Мислих си, че по-рано ще ми покаже маркера, но нищо, отивам към кабинета на директора, за да влезе не с злом с него, ще влезе с паролата, но все пак ще влезем в кабинета на директора, приятели. Ще се видим пред вратата след малко. Дали не наближаваме, приятели? Мисля, че да. Доста стълби минахме. Как са ходили тези хора преди? Без асансьор направо ще се побъркам. Окей, мисля, че сме тук пред кабинета на директора. О, да, ето го. Грифона. Сега ще трябва да кажа. Гаргойла, простете. Супер. О, има и ревелия тук. Супер, нека да вземем тази страница. The Headmaster's Office Gargoyle. Супер. Я да видим дали ще стане. Toujours pure. Оп. Супер, стълбището се отвори. Отиваме в кабинета на директора тогава, за да намерим ключи към следващия трайл. I wonder if all the elite wizarding families have a motto. Вероятно да, приятелю. Оп, добре, не мисля, че е тук някъде. О, има някаква врата. Трябва да научим втори левел лохомора със сигурност. It's good to see you. All thanks to Professor Fig's quick thinking. Now what? Approach the pedestal in the antechamber and read the book that appears. Добре, very well, what? Какво ще намерим, няма да питаме. I suspect there will be more to this than reading a book. Your suspicions are correct. We shall speak when you are finished. Добре. Has this been under the headmaster's nose all this time? Със сигурност. Ето е професор Фитсджералд, една от бившите директори. Тук са само картини на бивши директори на Hogwarts, приятели. Някои спят, други се движат из портретите си по целия свят. Но ние ще трябва да отидем ето тук някъде отгоре. That must be the pedestal. Ето го пиедестала и книгата. Няма да прочетем. Вау. Окей. Мисля, че това беше телепорт, магипорт. Как се казваше? Този омагиосен предмет, който те пренасяше на друго място. Леле, Professor Fitсджералд, can you hear me? Черно-бели I сме. am here. In this place, you may call me Neve. Ниам, окей. You shall be witness to a fable. Pay attention. Things are not always as they seem. Какво?
Все You едно must сме move нарисувани. swiftly and cautiously. Use the tools you encounter to find me. Окей, това е като малък пъзел. The first you will need is a cloak. Естествено, че е в другата посока. Ще ни трябва нещо да съберем някакви предмети. Леле, това е брутално, приятели. In this place, as in life, death takes many forms. Avoid each of them at all costs. Вау. Окей. Ужас. Добре, това ще е трудничко. Но не е невъзможно. Ще трябва да избягваме ето тези фигури там. Скрихме се, добре. Но те са много. Ще трябва да мина покрай тях. Без да ме надушат, естествено. Ще се промъкнем, ето така. Вау, това е много готино направено. Кажете ми долу в коментари, приятели. Знаехте ли за това? Вау. They're gone. For now. I need to get out of here. Where could Neve be? Оп, ето ги точно срещу мен. Ако дойдат насам, ще е брутално. Не идвайте насам. Махайте се. Няма ли друг път? Естествено, че трябва да мина през тях. I need to time this just right. О, да. Мисля, че успях. Точно както трябва, на време минахме. Вау. Но ето там има още. I see. A staircase straight ahead. Оп. Може да ме види, нали? Ужас. Оп. Хайде. Насам сме. Браво. О, не. Смъртта. Спокойно, смърт, спокойно. Вау, защо е така направено? Брутално е, наистина. Харесва ми обаче как е нарисувано. Окей, ще трябва да минем отсам. Ladder. Ето, Perhaps they стълба. won't be able to find me if I go up there. О, естествено, че идват още. Директно отивам при стълбите. И се качвам. Окей. Да, ще минем по покрива. Ясно. Добре, доста хитро измислено. Може би трябва да слезем надолу. This is my chance. I'm coming, Neve. Това е моя шанс, идвам, Нив. Леле, винаги се сменя маркера. Окей, ще трябва да оцеля момента. Мисля, че трябва да влезе ето там. Но ще ги изчакам малко да се поразмърдат. Too many. Твърде Must много. cross this road as fast as I can. Преминахме го този път спокойно. That's where I need to go, but I need to find a way past them. О, не, подявай, станаме. Окей, разбира се, че ще започнем от начало. Try again. Само да не ме пусне от самото начало. Леле, това е готино, не ги видях там вляво. Щях да се справя по-добре със сигурност. I'd best move while I can. Точно така. Neve must be here somewhere. Ето единия само да премине. I must cross this road as fast as I can. Бързичко, да. Колкото мога бързичко, разбира се. That's where I need to go, but I need to find a way past them. Ами, направо, може би?
Този как само се оглежда. Айде. Идеално, помести се. Леле, доста са качулатите тук. Дали ще успеем този път? Оп, смъртта ето там. Как само се оглежда. Дали пък не трябва да отида точно към нея? Какво пък? Нека да пробваме. Nothing this way, but more danger. О, да. Must be a way to find you. Я ще я намерим. I need to turn back. There's no getting past them that way. Окей. О! Подявалите още насам. That doorway looks like the only safe way forward. Closed tight. No way but forward, I suppose. О, какво е това? Предмет? Полшънче. Окей, ще опитаме да минем от тук. Подявалите дори са горе. Те са навсякъде. Ще трябва да мина и покрай него. Вау, покрай всички тях. Но как? Това ще е брутално. Хайде сега бързо. Now's my chance. Хайде, момче. По-бързичко. Насам. Супер. Добре, ще се пуснем надолу. Така? That's the way forward. Ето го пътя напред. Трябва ни мантията. Ще я използваме. Мистери Клоук. New Item Unlocked. Супер. Това възможно ли? Мантия невидимка. Вау, супер. Ето го и пътят напред. О, ми се отваря. Вече съм невидим, не могат да ме видят със сигурност. Виждам път назад. Не е назад със сигурност, трябва да минем от тук. Дали? Я видим дали могат да ме видят. Не могат да ме видят. Супер. Страхотно. Дали обаче смъртта ще ме види? Ако това е мантията невидимка от... This is the way forward. Finally free. Дали? Now where are you, Neve? Къде си, Нив? Вау! Отново всичко избеля. Нив! Къде си? You have outrun death thus far, but have yet to find me. Keep searching, but this time you will be unable to hide. О, подявалите. Добре. Wield the wand you see before you. Do not squander its extraordinary power. Така, сега пък ще вземем пръчката. Доста ми напомня на нещо това, приятели, а на вас. Даровете на смъртта, може би. Мантията невидимка, базовата пръчка и камъкът. Окей. Сега къде ще ме изпрати? I've never felt such power. Добре, явно сега ще трябва да се бием с тях. Бомбарда! Вау, така си знаех. Ето ги единствените магии, които имам и които ще използвам тук. Бомбарда, Дефиндо. Абе, брутално ще е. Може и да е само това този епизод, приятели, пък трябва ще го оставим за следващия, ще видим. Добре, нека да намерим следващия предмет. Каза, че няма да сме невидими този път, но да използваме пръчката. Кокошчици. Интересен свят е направила бившата директорка тук. О, естествено.
Defender, Depulso. Depulso, Defender. Descendo. Аха, успяхме. Дори Ancient Magic взехме. You have a new talents. Да, даже дигнахме левел. Базовата пръчка си е бил особено силна, е. Така че ще продължавам да се бия с тях този път. А пък да видим дали накрая ще може да победим и смъртта. Bombarda. Depulso, Defender. Defender. Bombarda. Defender. Depulso, Descendo. Bombarda. Depulso. Defender. Още има още врагове. Defender. Descendo. Defender. Protego. Stupid one. Depulso. Descendo. Stupid one. Много тези кученца. Defender. Bombarda. Depulso. Доста бой. Depulso. Леле, доста е силна пръчката. Подбяло ли? Отваря ми се още една порта напред. Вау. Revelio. Защо използвам Ревелио, честно казано, аз не знам, но... Нека да продължим напред. Докъде ли ще ме отведе това? Това си е като цяло отделен трайл, честно казано. Или пък това е трайла. Не мога да разбера. Какво има тук? Полшенче за хил. Ние сме на макс. Тук ще бъде голяма битка, приятели. Предполагам, така че се подгответе. Все едно го казвам на себе си, често казано. О, да. Ето я самата тя. Онази с косата. Смъртта. Bombarda. Descendo. Нека да убием първо трола, защото ми се струва опасно. Bombarda. Defender. Depulso. Depulso. Bombarda. Protego. Stupid one. Defender. Depulso. Stupid one. О, идеално. О, не, още един трол. Bombarda. Defender. Descendo. Bombarda. Protego. Stupid. Bombarda. Defender. Descendo. Ще ги взривявам направо. Defender. Descendo. Къде сте? Depulso. Defender. Bombarda. Depulso. Descendo. Defender. Depulso. Направо ги пръскаме. Я да видим самата смърт дали ще слезе на терена. Bombarda. Не, тръгва си. О, не, още тролове, просто не пуска. Bombarda. Stupid. Descendo. Bombarda. Defender. Descendo. Depulso. Bombarda. Defender. Descendo. Depulso. Bombarda. Protego. Вау, убива си е магията. Bombarda. Descendo. Defender. Магията пръчката, искам да кажа. Но и ние трябва да сме бързи. О, ето така, не бива. Defender.
Вау, как взривяват всичко наоколо. Бомбарда си е била определено. Хайде смърт, това не можеш. Вау, успяхме, дори някакъв компедиум изпълнихме, мисля. Окей. Още една врата се отваря. Третия предмет, дали ще го вземем? Леле. Тежки битки, приятели, но пък доста интересни и забавни. И тестват уменията ми. Определено. Ако имах тази пръчка още от началото, ще да е много по-лесно. Я да видим. Тук има нещо. Но какво? Вау, отново всичко избеля. Тук ли си Ниам? Как се казваше? А Simple Stone. Да, това са точно даровете на смъртта. Взехме мантията невидимка, бъзовата пръчка, а сега камъкът. На мъртвите, на живите, как се казваше? Напомнете ми в коментари, приятели. Вау. Сега вече владеем смъртта. Дали? Тук ли сте, професоре? Взех всичко. You are far from finished. Pass through the mourners ahead. Nothing is what it seems. Така, трябва да минем напред. Complete the Trail of the Stone. Аха, за всеки предмет има отделен трайл, добре. I can't believe she's dead. Dear sweet Neve. Нив е мъртва, да. Ето е и смъртта. Какво се случва? Няма да сме същите без нея. Ето е смъртта и тялото на жена. Ето там отпред. Видим какво ще стане. Complete the Trail. О, не. Всичко отново избеля. Може би трябва да дойда тук при тялото. Правили сме? Падали сме? Подявалите, приятели. Невероятна игра, наистина страхотна. You found me, but you cannot undo what has been done. The magic of the stone can only conjure a shadow of my former self. Вау, да. Добре. Какво трябва да вървя ли сега? Нека да видим спомените. But there is no light without shadow, as there is no shadow without light. Simply because you can eliminate darkness does not always mean that you should. Вау. Виждам още един мислем. Remember that as you witness my memory. Добре. Няма добро без зло, няма тъмнина без светлина и обратното. Благодаря ви, професоре. Наистина е невероятен трайл. Аз все още държа камъкът в ръцете си. Сега ще видим спомените на професор Фитсджералд. Isadora, what you did for your father was remarkable, wasn't it? And Percival needn't worry about the strands of emotion or the traces that this magic leaves. I found a way to contain all of it. You haven't stopped. Goblin silver. You spoke to a goblin about this. Don't worry, he has no idea what we're containing. We don't know what effect any of this may have. The emotions, the dark traits. You sound like Percival. And as it happens, I do know. It is a source of strength, of focus. Somehow it enhances my ability to wield magic. I don't follow, Isadora. I
think we can harness it. Power like this is not to be toyed with. In the wrong You hands, it saw can... what I did for my father. Oh, Nia, imagine the good we could do. Everyone is in some kind of pain. What are you doing? Breathe it in. Can you feel it? Oh, Isadora. This must stop. All of it. You've kept this power to yourselves for so long because you fear it. I choose to embrace it. Вау! Просто вау! Това ще е един невероятен трайл, приятели. Ето ни отново, но къде сме? Не сме вече в книгата. Какво се случи? Нека да се върнем в стаята на картата, но къде ме върна? Последно бях в книгата. Интересно, добре. Щом казва да се върнем, нека да се върнем ето тук през портала. Добре, ще говорим отново с пазителите. О, ето го и четвъртият пазител. Has someone completed the first 3 trials? It is, and I have. But you are so... Young? I know. You must be Professor Bakar. I am. Pleased to meet you. The pensive memory I just witnessed. Was Isadora inhaling painful emotions? She was. И как така вдишвал е лошите емоции, които е взимала от хората? Тази Изадора. Каква е тази сила, която имала? Това беше fascinating, това беше disturbing, нека да кажем второто. I found it disturbing. But how did she gain power from it? How did she harness it? It was disturbing. Although I wonder that you are asking about her power. I hesitate to reveal the location of my pensive to someone who, perhaps, has yet to understand the responsibility of power. I can assure you, Professor, I do. In fact, what you don't yet know is that a dangerous goblin called Ranrock has accessed the repository at Rookwood Castle. He has learned to harness the contents of it as a source of immense power. He plans to use that power against wizardkind. We have no time to waste. I see. Nonetheless, the knowledge you shall gain after you witness my memories is too valuable to share without further consideration. I shall require time to confer with the other keepers. Добре. It seems we have no choice but to wait, frustrating as it is. I heard what you told Professor Bakar. Isadora was inhaling emotions to gain power? She was. And she pulled emotions, as she did from her father, from Professor Fittsgerald, without permission. Monstrous. What's more, she said that she found a way to store the traces of magic she extracted in goblin silver. The repositories? Possibly. There's something I didn't get a chance to tell you earlier. Ranrock has been digging at locations tied to the 5 names he found in the journals of a goblin metalworker named Bragball. 5 names? The Keepers, and who else? Isadora Morganac? Precisely. That's how he's been one step ahead of us. Gringotts, the Tower, Rookwood Castle. If the Keepers won't tell you where the next trial is yet, I say we at least maintain a watch on Ranrock. Perhaps he'll lead us to more information. Perhaps. I hope to hear from Lodgok soon. I haven't heard anything since I learned of the drills. Oh, and as you've probably guessed by now, your polyjuice plan worked like a charm. I knew it would. I may have done too good a job distracting Black. I had no idea he can't hold his fire whiskey. Напил е директора. О, отключихме и нещо допълнително в играта. И изпълнихме и този трайл, приятели, очевидно. Не знаех, че така ще стане. Мислих си, че ще трябва да преминем през някоя друга локация и нещо. Но директно изпълнихме трайла
третия трайл, трайлът на професор Фитсджералд. И се отключи последният пазител, четвъртия. Добре, Себастиан. Страхотно. Разбира се, Себастиан, ще говорим с теб. Изпрати ми писмо. Каза, че съжалява, че е реагирал толкова остро. Вау! Наистина ли изпорихме този трайл? Не мога да повярвам. Много красиво беше направено, всичко нарисувано. Приятели, бих се радвал да драснете по един коментар. Все пак хареса ли ви на вас? Ударете и по някой лайк. Нека да пробием този алгоритъм на YouTube. А ако все още не сте се абонирали, ще ви подканя. Направете го, моля ви, абонирайте се. Така наистина ми помагате и ви благодаря адски много за което. Окей. Нека само да отворя за секунда. Я да видим нещо, професора казваше. Never suspected it held the secrets it did. Да, наистина има огромни тайни Хогвартс. Все още не съм обиколил целия замък. Нека да видя само докъде сме квест линията. Prepare for your oaths. По дяволите. Ще имаме изпити, приятели, в края на годината, знаете. Ще трябва обаче да се срещнем с Себастиан. Required level бомбарда. Имаме го, Meet with Себастиан. Имаме и два странични квеста, които ми се отключиха с Нати, с Попи. Така че това ще го оставим за следващия път, когато ще се готвим за нашите изпити. Матурите, както се казва. 44% сме изпълнени, малко колекшенчета и доста точки талант, които не съм разпределил, така че следващия път трябва да се постарая, враговете стават все по-силни. Много се радвам, че бяхте и днес с мен, приятели, че бяхте свидетели и ме подкрепихте в третия трайл на играта Hogwarts Legacy. Аз бях Скавенджер, вие най-невероятната публика.